45 минути. Още веднъж след тъгов удар. Даване в наказателното поле. Един на един. В 48-та минута централният бранител на гостите Стефан Цонков е човекът, който се възползва от доброто подаване от тъгов удар на Алехандро Серано. И Локомотив София и Хевър вече се намират на абсолютно равно разстояние от трите точки и успеха в тази среща. Как обаче се стигна до това попадение? Стефан Цонков атакуваш топката на скорост. Връхлетя Ивайло Найденов. Дали то обаче бе човекът, който трябваше да се грижи за централния бранител на Хевър? Защото някъде там в зародиша на движението на Цонков, Селсо Рапосо като че ли не оказа абсолютно никакъв натиск и противодействие на централния